Бегим от пути. Ладно, не така да се чу. Какво правиш? Сега изправим гърдите. Три, две, едно. Ситуацията, която ви показах преди малко, е една от многото неприятни такива. Направихме вероятно познава последната клипче, кратко, просто и ясно защо винаги трябва да влизаме в боя, подготвени, нали, да сме си проверили екипировката. Пак го правиш това нещо с ръцете. Avoid fear. It was at this moment that he knew. He fucked up. Bruh. Брат, къде е? Брат, ей там е! До дървото, до дървото! Отивай към дървото! До дървото е, брат, е там от дясно до дървото, бе! Стига, бе! Същия ефект мога да постигнеш и ако си седнеш на ръката извъзки. No homo! No homo! Това защо? Къде го взема? И защо го взема? Това е по-интересният въпрос, защо, а не откъде. Това ще е тебе! Това ще е тебе!